Здравейте всички, аз съм SkyManBG, това е 72 епизод поредицата ми на играта PC Building Simulator. Виждаме, че има нов апдейт, при това е голям апдейт, тук има нов компютър. Музичката е различна. Обаче виждате също, че сме си изгубили кариерата, нямам я кариерата. Ще потърся дали мога по някакъв начин да си върна старата кариера. Ако вие знаете как това може да се направи, напишете ми отдолу в коментарите, за да можем да продължим от там, докъдето сме стигнали. Ако не, ще трябва да започнем от начало, нова игра. Ще пуснем днеска да видим един free build. Виждате, може да си изберем workshop, като това е DLC Razer workshop-а. Мисля да си купа това DLC да го разгледаме в един епизод, защото изглежда много готино. Виждате, сега сме в централата на Razer. Ще пусна обаче нормалния workshop, просто за да разгледаме какво ново има в играта. И ще построим някой компютър. Така. Виждате, можем да сменяме периферията. Можем да сменяме периферията, мишки, слушалки, пад, всичко може да бъде сменено. Виждаме Razer-и. Така, има тяхна мишка и клавиатура или Razer мишка и клавиатура. Можем си вземем някакви яки монитори. Имаме слушалки тук на нашия сетъп. На нашия сетъп имаме повече опции. Така. Искам да направя сетъп, който бих ползвал, който е много брутален. Така. Много макив тетия кварц периферията. Ето това е брутално просто. Рутера не можем да го пипаме. Окей. Окей. Я да видим дали при билда на компютрите ще има нещо различно. Мога ли да избера друга кутия? Май не мога да избера друга кутия. Ами, значи, не, няма да работим тук. Искам да работя и тук. Така. На пръв поглед нещата са същите. На пръв поглед нещата са абсолютно същите. Имаме Threadripper вече. Имаме Threadripper-и. Ей, това е. Процесорите изглеждат по различен начин. Готино е, готино е новото апдейтче. Имаме i9-ки тек серията на Intel. Много работи има добавени в играта. И мисля, че са махнали... А не, ето ги... Клереоните. Така, Threadripper, че братле. CPU cooling, ето ги новите. Имаме някакви още по-нови охлаждания. Това изглежда готино. Има яки работи, има яки работи. Много са тия неща. Даната, някаква толкова да им гледаме на даната. Има нова рам. Има много нови плочки рам. Готино, готино. Яко е апдейтчето, яко е, просто е тъпо, че си губиш сейфа до сега и не можеш да продължиш. Така. Видеокартите, уля-ля. Още Vega, майко мила. Искам да видя дали има RTX карти. Добавили ли са RTX?
Има RTX, бате! Има RTX. Уля-ля! Много яки работи има. Storage. Тук е някакво толкова да има. Повече SSD-та има. Добавени са нови SSD-та. При захранването също някой знае какво да видим. А, тук има ли някакви яки работи? Ооо, това е готино. Така. Имам много брутални работи. Чува се, що не мога да си взема някакъв друг кейс. Бих искал да си купа кейс за фрибилда, който ще направим, но за жалост не може. Имам идея в момента. Ще направя перфектен компютър за стример и ютубър, който цъка игри. За целта исках да билднем в ей такава кутия, за да го билдна нормално, но това е прекалено basic кутия. Ще използваме тая, малко по-голяма е. За жалост не мога да си купя просто full tower нормална кутия. Най mid tower и няма стане, ще бъде прекалено малко. Така, motherboard. Какъв беше сокета на Threadripper TR4? Трябва ни нещо с TR4 сокет. Asus TR4, къде е TR4 сокета? What the hell? Ще трябва да скролвам тук толкова много. Защо няма дъно? А, ето. Това е за Threadripper. Искам да видя дали има друго или са оставили само едно дъно. Така, за сега само едно дъно съм видял. Ето това също е за Threadripper, това изглежда по-яко. Слагаме и това, бата. Ей това Threadripper-ско дъно. И ще видим колко пари би излязал такъв компютър да си направим. Така. Тук нямаме апдейтите за кабелите и за болчета, братле. Връщам се в каменната ера. Не! Така. Музичката е яка. Музичката е яка. Така, отваряме. И взимаме. Threadripper 2990. Е това най-хубавия Threadripper 2990X. Виждате, този Threadripper има... Не този. Този. 32 ядра и най-вероятно 64 треда. Така. На 4,2 ГГц. Значи имате 4,2 ГГц 32 ядра. Смятай! Макар че 250 вата, ама пак. Така. RAM памет. Трябва ни възможно най-бърза, за жалост не можеш да си промениш сортинга. Не можем да си променим сортинга. Искам... О, 4000 мегахерца. Хора! Каква е тая RAM?
Само че ще напиша 16 и ще намерим възможно най-бързата 16 гигабайта RAM плочка. 4K е за сега най-бързата скорост, която съм видял. Просто AMD, доколкото знам, ако имате AMD процесор, трябва да работите с възможно най-бързата RAM. Сега имаме само на G-School, като ще сложим ей такива. Искам да видя колко ще можем да сложим. Значи 16 по 4 са 64 по 2, 128 гигабайта RAM. Компютъра, който билдваме, ще има 128 гигабайта RAM. Между другото, най-добрият компютър за стримъри и ютубъри, които играят игри, всъщност е най-мощният компютър, който можеш да построиш. Защото това да играеш игри е единственото нещо, което изисква всичките части да са ти яки. В смисъл, някакъв видео едитър, такъв, не, който не прави 3D едити, не му трябва кой знае каква видеокарта. Обаче на стримъра му трябва видеокарта. Не, това не ме кефи как се получава. Ще ги сложим от един цвят. Оу, шит. Пак започва ми трепери ръката, хора, това не е хубаво. Много ми е трудно да ги отварям тия. Долу съм объркал. Така. Сега слагаме. Добре, защо трябва едно по едно, бе? Ех, значи. Така. Окей, имаме 64 гигабайта RAM. За всяка компютъра ни струва вече $3900. $3900 преди видеокарти, преди всичко. Само дъно, процесор и RAM. И кутия, нали? То процесора $1100, смисъл. Видеокарти. Искам да ползваме RTX. RTX 2080 Ti е тази. Цак. 3 болта, пичове. Кога преди сме работили с видеокарта с 3 болта? И слагаме още една, защото това е най-добро. И компютъра веднага скочи на 6500 долара. Значи, хора, е, това е компютър, който ако някой от вас ми донесе, ево, можем ли да сложим трета карта? Storage. Искаме SSD-та. Ще вземем Corsair такова. 1 терабайт. Това къде можем го сложим? Окей, на това дъно не можем да го... Можем. Просто видеокартата ми пречи да вида. Мога ли да сложа още едно такова? Не, само едно. Значи, сложим нормалния SSD-та. Искам повече от 960 гигабайта. Но не може. Ще се придържаме към Corsair, защото това е, мисля, че не на XPG са хубави, но ще се придържаме към Corsair. Така. Само да отворя и задния панел. Така. What the fuck, какви са тия балончета? Така. SSD-то на Corsair, ето го. Така.
Е така по-лесно да излиза. Мога ли още да сложа? Не. Не можем да сложим повече. Трябва ни захранване в момента. В момента ни трябва ебати захранването, защото RTX-овете искат по 250 W всеки. Процесора ни иска 250 W, до тук имаме 750 W. Нас ни трябват още повече. Така че, искам да видя Corsair, защото да се придържаме просто към марката, която съм почнал да купувам. Трябва да вземем възможно най-ново, тук е едно 1600W. Вземам 1600W захранване, защото не съм сигурен, че дори 1000W ще са достатъчни. А от 1000 нататък е това. CPU кулинг ни трябва. CPU кулинга са го преместили горе при процесора. Вижте обаче как сложи по-мазна точка. Защото това е Threadripper. Ох, майко. Така. CPU кулинга са го преместили, констатирах. Liquid Core. Сега обаче, кой от тези кулъри може да бъде сложен на Threadripper? Не знам. Ще видим това. Не. Те сериозно ли не са помислили за... за това, че ще им трябват по-големи кулъри, братле? Ако е така, играта тотално... Ноп. Значи сега просто ще сложим нещо. Сложиме и такова, не мога да сложа. Ще сложа и такова. Ма по принцип това нищо няма охлажда. Смисъл, охладителите за Threadripper са по-различни. Точно защото Threadripper е по-голям. Смисъл, аз в момента, ако си смена моя процесор, моят 7700K, ако го смена с Threadripper, ще трябва да си купа ново охлаждане, защото мой процесор просто е много по-малък от самия Threadripper. И няма как да се получи добре. Той няма да пасне. Case fans не можем да сложим в този кейс. Така. И ще го направим всичко в зелено. Така. Забравил съм какво е да свършваш, да свързваш кабели по то тъпия тегавия начин. Много гадно. Така. Едно, две, три. Четири, аз пък и аз наблъсках 1500 SSD-та, сега се оплаква и че трябва да ги свързваш, братле. Тая кутия къде е turn on бутона? Нямам никаква идея откъде се включва този компютър. Така. Абе, от време на време ми прикапват някакви балончета. Странно. Така. Виж, този компютър има 4 терабайта SSD почти. Упс, трябва да сложим флашка. И то Windows батена умвина 2 терабайта в секунда или колко беше, чакайте да видя. Storage.
2 терабайта в секунда, 2 гигабайта в секунда, извинявам се, 2 терабайта прекалено много. 2 гигабайта в секунда, Windows Abate ще се включва веднага. Чайте да сменим. Уля-ля. Ама искам някакъв Razer. Ще слоим и това. Окей. Сега добавяме Lightning-а. Няма да оверклокваме. Вижте колко бързо зареждат, брат. Симулирали са хубавия бърз хард диск в играта. Ей, това е. Ей, това е. Така, Lightning. И всичко е зелено, братле. Дъното, видеокартата, охлаждането, вентилаторите, всичко е в зелено. И сега искам да пуснем един 3D Mark тест, за да видим, бате, най-бруталният 3D Mark скоро някога. Хора, погледнете просто! Аз се изкефих на 7000-ния скор, дори малко под 7000, на когато направих моят компютър в играта. В момента имаме 18600, братле! Това е компютър, бате! Е, това е компютър, това представете си, коих такова нещо, мог си стримвам, бате, космите от газа на Full HD. 10 out of 10. 10 out of 10. Хора, благодаря, че гледахте. Каква е тази музика? Вие нормални ли сте? Да, раб за сглобяване на този компютър, както и да е. Мерси, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да му последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Напишете ми в коментарите, ако знаете какво да правя или вашето мнение. Дали нови апдейт в кефи, ако в кефи, дори да не намерим как да цъкаме старото, можем да продължим на ново направо. Мерси и бай-бай!